Вижте го как спи. Ей, гадняр! Леле, той спи с отворени очи. Аз ви казвам, аз искам да се махна от така. Възможно най-скоро. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Hello Neighbor. Предния епизод ви оставих ето в този двор и... Мисля, че имам план за действие, но не мога да влязам в самата къща. Каква става ток? Каква е тази игра? Вечно нещо се чупи. Защо не мога да вляза? Мамка му! Стой, гадино. Не. Искам ти ключа. Дай ми ключа. Ключа си искам. Мамка му. Трябва да махна нещо от инвентара си. Имам твърде много работи. Трябва да махна този гайчен ключ. Окей. Вече би трябвало да имам място. Майко ми, от това откъде се взе? Holy moly. Това се... появил от нищото. На секунда даже си помислих, че съм му взел ключа, обаче не. Той е някакъв призрак, гален, смотан, шибан сатанист. Добре, всичко става черно! Той трябва да заспи, доколкото разбрах, и тогава да му взема ключа. Или другия вариант е и така да се... Ооо, взех му ключа! Трябваше ето така да се протегна, за да му взема ключа. Супер, идеално. Вече си имаме ключ и може да отключим задната стаечка, което е супер. Това ще ни осигури достъп до козия крак, който реално ще ни отвори тази врата. Но проблема е, между другото, някои от вас ми казаха, че мога да използвам магнита си, който взех миналия епизод, за да придърпам козия крак. Но след малко... Оп, не! Шибаняк, как ме хвана. Добре, да, някои от вас ми казаха, че мога да използвам въпросния магнит или това нещо, което наподобява магнит, за да придърпам козия крак през стаечката. Защо? Защо подявалите? Как просто така стои срещу стена и си прави упражненията? Той е пълен психопат и ме дебни цялата си къща. Защото той няма как да знае, че аз съм тук, аз съм супер тих. Не вдигам шум, нищо. Е, сега малко, ще вдигна малко шум, обаче. Окей. Да, въпросния кози крак. Може би можех да го придърпам след това нещо, но е малко трудно. Може би е от моята игра, но виж какво се случва. Ето това. И изобщо козия крак не се доближава до мен. Не знам какво става. Да, това е тази стаечка, вече имам всичко необходимо. И тук има някакви кутии и разни работи, които не знам за какво се използват. Може би ще се използват за нещо за бъдеще, не знае. Ето е гадната врата, която някои от вас ми казаха, че може да се отвори всъщност, но... От тестите, които аз направих, дърпах ръчката и изобщо тази врата не помръдва. Дори сантиметър. Окей, време е да се махаме. Време е да емигрираме в Калкуда. Окей, бягай! Окей, той започна да си прави упражненията отново на средата на улицата, както подобава. Не виждам нищо необичайно в това, но вече имам всички предпоставки да вляза в неговата стаечка. Имам картата, имам ключа, имам... козия крак, имам абсолютно всичко. И сега само чакам то гадняр да се махне от пътя. Надявам се някой ден, е така както се правиш упражненията, някакъв автобус да блъсне и така от нищо да станеш на палчинка на шимана гадна гнида. Махни се, бе! Добре, ще го поздравя малко. Аре, бягай, бе! Леле, тая гадина не се маха. В смисъл, той може да стои с години ето тук пред моята къща и да си правиш шиманите упражнения. Аааа! Добре, поне вече... се минава през вратата, просто е така. Видяхте ли как се мина през вратата? Holy moly, имаш много готин no clip hack. Окей, вече мисля, че е свободно, може да се сникнем, нали? Бавно, бавно, тихичко и ето тук отясно. Не би трябвало да има никакви пречки. Сега, добре, вече се отключих, така че нямам нужда от карта, всъщност защо? Не трябваше да я ползвам картата, загубих ценно време. Окей, отворих! О, бой! Какво е това? Какво е това? Holy moly! В смисъл, това е стълбище, това е крипи стълбище, крипи музика, какво става? Някъде заклещих помощ. О. Мисля, че идва. Майко мила, какви са тези работи, в смисъл? Моля? Тук се правят някакви сатанистки ритуали, аз ви казвам. Той е някакъв сатанист. О, бой. Какво прави мечето на средата на стаята върху креват за вето? Какво прави това бебешко кревачи е тук? Той е пълен психопат. Окей, това е края на играта, предполагам. Но дали?
Това беше много интересен край. И в момента използвам една команда, за да мога да летя и да разгледаме къщата като цяло. Тъй като това беше много странно, тук имаш някакво стълбище и нашия приятел спи. Спи, бе! Той кърти такъв съм, просто нямам думи. Вижте го как спи. Ей, гадняр! Леле, той спи с отворени очи. Той спи с отворени очи, аз ви казвам, аз искам да съм махнал така. Възможно най-скоро. Час по-скоро. Да, това тук е вратата. О-о-о-о. Така, спокойно. Ето вратата, през която влязохме и минахме по ето това стълбище. Това е супер крипи място и видях една сянка, която не съм сигурен дали беше негова, ето тук долу. Но всичко беше толкова страшно, просто нямам думи. Всичко е тъмно, всичко е мрачно, тук има някакви сатанински ритуали. Holy moly, аз съм... Ето я куклата. Со какво по дяволите се случва тук? И... What the fuck? Това е мега странно, това е много забъркано между другото. Аз ви казвам, той е някакъв сатанист. Трябва да си направим... Какво? Holy moly, това ми изкара акъла. Со това е кукла, сериозно. О, бой. Смисъл, това ми изкара акъла, legit ми изкара акъла. Вау! Добре, и после... Като се озовахме, тук излязохме през тази врата. Не, интересно ми е всъщност... Какво представлява тази врата? О, има продължение! Ето, затова исках да мина от тук на Flying Game Mode. Да, тук има някакво продължение. Тук има някакъв тунел. И има още. Моля! Моля! Добре, знаете ли какво сега? Тук ще се пусна на Walk Game Mode. За да може да походим. Това е нещо странно, това е нещо ново. И... Какво виждаме от тази картинка? Или че нашия съсед е педал? Или има брат? Това е интересно. Тук има картина на Гарван. Добре, тук историята в тази игра е толкова забъркана. Просто нямам думи. И тук има тунели, които продължават и продължават. Тук, какво е това? Има трапа и така на средата на нищото. Може ли да го прескоча? Естествено, че мога. Има някаква шахта. О, бой. Мисля, това са някакви катакомби под неговата къща. Тук има разни работи, има клетка. Окей, тук е станал барбекю, смисъл, така е имало грил. Рип Гарван. Малко така е станал на барбекю. Тези тунели продължават и продължават, смисъл, тук има някакво ключа. Я, мога ли да отключа? Добре, има някакво различни ключа, това... Предполагам, че ми трябва този ключ за тук. Какво става, бе? Що не мога да ги използвам? Може би това? Бре, нито един ключ не става. Защо? Защо нито един ключ не става? Знаете ли какво? Като не става нито един ключ, аз ще направя ето така. One of the ghost и... Окей, явно тък не може да се мине вече. Добре, не може да се мине от там. Не може да се мине от никъде, моля. Аз го написах грешно ли? Добре, като не става така, ще стане така. Минах на онък гост режима. О, бой! Мисля, тук има клетки, има всякакви работи. Интересно ми е дали това е част от сторилайна. Окей, смисъл, тук нещата става толкова странни. Има просто дупка в покрива, 1000 тунела. Някакви работи, които следят за зелено. О, бой! Смисъл, това е... Това е толкова странно, това прилича на някакъв... Затвор, нещо от сорта. Со, пълно е с тунели, аз вече се обърках, не знам откъде да продължа. И... А знаете ли какво? Ние в момента се намираме в някакво... Друго измерение, в смисъл... Аз не виждам къщата. А в принцип трябва да виждам къщата. Вау! Со, това е нещо, което те първа би трябвало да открием. И току-що спълнах малко. Holy moly, това е... Това е много, много, много загадъчно място. Просто нямам търпение на следващата алфа. Аха, върнахме се в тази стаечка, нали? Това ли е нашата стаечка? Тук... Не, това не е нашата стаечка, смисъл... Моля! Не, глупости, това е нашата стаечка с тази тълба нагоре. Окей. Дами и господа, това ще бъде всичко за днешния епизод на Hello Neighbor. Мисля, че вече сме една крачка по-близо до разнищването на...
тази история. А между другото, за следващия епизод съм ви подготвил нещо специално. Нещо специално, което се надявам да оцените. Ако този епизод ви е харесал, знаете какво направите. Харесайте клипа, абонирайте се. И с вас, следващия път. Чао!